Здравейте хора, днес ще снимаме на Гария. Така че, да започваме. Аз съм 9 левел. Тук пожелайте ми как наричат, не съм особено. Много добър на Гария. Така че да се опитаме да сме доста добри. Всички. За тези, които не знаят какво е Гария, това е браузер игра на компютъра. А тук на телефон или така просто се тегли. Да, трябва да се изтеглите, за да играете. Защото в Google тук не става на телефон. Но така е по-готино. Изтеглянето не лаги толкова. Видеото не знам колко дълго ще е, но колкото по-дълго, толкова по-бавно ще се обработи. Така че видеото няма да е много дълго. Никога не съм ставал толкова голям, честно. Честно, никога не съм ставал толкова голям. Не знам как съм само гледи. Ще си върна там. Тъй, че нека изяваме този. Да, няма да скрия, тъй че да изяваме някакво. Този 8 левел кул. Я съм махай, че не може да сме приятели. Добре, още малко ще поиграя и... Да, това беше играта. Това е нещо. Това беше игра. Аз много ви харесвам. Само да знаете, че вчера си направих канала и имам 3 видеа.